Първото продадено колие от новата колекция с рециклирани материали. Показвам ви го по-отблизо. То е супер чънки, странно, шарено, пишно, много красиво колие. Показвам ви ето тук как стои. Всички бижута от тази колекция са такива тип чолкър, но отзад има възможност да се удължи малко повече. Просто когато е като чолкър, този часовник седи отпред и изглежда по-яко според мен. Ще го опаковам и ще ви покажа някои от наличните модели. Подготвих му от плоските кутии с тази хартията за уплътнение и тишо хартия в бледо-лилав цвят. А самото колие искам да закача на ето такава основа картонена. Мисля, че изглежда много яко. Ето го, изглежда наистина брутално. Много съм доволна. Слагам го в кутията и добавям картичка и стикери. Имам някакви странни стикери, мисля, че са супер подходящи. Те са такива холограмни. И ето, че сме готови, а сега към наличните колиета. Може би моето най-любимо колие от тази колекция, то е смесица на златно и сребърно. Това пък е най-пишното колие от колекцията. Вижте просто колко е лудо. На него има цели 3 часовника, всякакви различни елементи. Тази звезда тук, това е огромно стъклено манисто. Тази звезда е тук. Обожавам го. Още един от моите фаворити, гигантската безопасна игла, това сърце, божествено. По-семпъл модел с перли, който пък отзад има много готин висящ детайл. Ако сте с гол гръб и вдигната коса, ще стои брутално. Всички налични бижута ще откриете на rezinket.com. Има линк в описанието на профилът ми. Чао!